най-реалното е към днешна дата, че Делян Пеевски се натоварил да вдигне резултата на ДПС. ППДБ разчитат на Делян Пеевски да дигне техния резултат с говоренето в стил те са сатанизираните, те са опасните. Такива нотки се прокрадват и при Бойко Борисов, който анонсира, нали, че единствен той се бори с ДПС в смесените региони. Така че тези избори ще минат под общия знаменател Делян Пеевски.